Holy grail. И какво става, мастери? Аз съм БМ мастер, тук до мен е Джей Кинг. Задър от Мастер King BG. Да. Снимахме от началото на клипа, нали, ама, нали да сложим това да ни опна такива работи, клипа са такова на части и стана пълен фейл, затова го правим сега. Извинявам се за това. Разлихме се доста. Разлихме се доста. Да, само имаме легла и Столарен. айрон. Аз сега не бях в сървъра, се занимавах с нещата. Акстахил. Аз има натия. Давай. Айде спим. Чакай. Аз който трепя свине, имам един стак пържоли. Добре, давай. Чакай малко, още една пържола да се стече. Чакай така на последното. Аз съм 10 лева. Убиени животни. Имам 9 си да мога да се намеря. Че тръкна от тук с този меч. Ама аз съм с айрон меч. Коста е? Просто теб не те виждам. Аз потънах в земята някъде такова. Виждам те. Какво стана е? Сега ще сбъкна. Стой там. Зако вампирон. Стой си там. А не. Как беше, бе? Салам, стой си там. Салам, стой си там. Аз излезна. Салам, стой си там. Да, само. Салям, не стой там. Идвай се заплювай. Бас. Хора, може да има клипва на Gravity. Пак казвам. Ама той ще снима, аз няма много гравити. Защото много реч куитваш. Да. Много съсадваш. Може да има на CS от време на време. Доста ще има на цвет. Но да, ама с обработка, нали? На някои клипове на CS ще има и музика обработка. Да, ако не ни се говори. Да. Ако не се говори в клипа. Ако има много реч вече. Тогава вече... Само музика. Я виж колко дърво събрах. Къде? Е, Да, е. и така. Аз имам торче, някъде да светим. Ако има реч куитове, то реч куит ще го сложим с музика. Ще продължи клипа с музика. И защо целият, защото не ми се занимава да... Да, направо да търсим това, да слагаме, нали? Аз тук ще осветя малко. А може да има на CS да говорим, не само с музика и такива. Да, това ще има. Така. И да, хора, някой да правим, аз мисля да приключим епизода. Не, да правим нещо, да на ферма. Не, аз ще такова къща. Аз ще правя къща. Ето тук ще... Ще се направим фуарен. Айде, ама аз се занимавам тук отпред пред къщата. Занимавайте на това, ще правя айронван. Добре, бе, аз имам поне занимание. Да, хора, ще правя малко къща. Тук не само такова го правях. Тук. Това тук ще го направим много яко. Аз сега ще го направя. Ще видите как ще бъде. Добре. И сега ще го оставя с пече. Така. Това няма го правим много високо, бе, колкото... Сега ще виж. Това съм го правил преди. Само че тук трябва да щупим торча. Сега ще го разбереш. Много яко, нали? Не, бе. Чакай. Ти. Какво се прави, хора? Това ще бъде високо. Ти. Дженки отиде някъде. Тук се спават пурките през 5 секунди.
Да, ще не знам. Ти. Ай, о, Разлюби ли са? не, това е друго. Това нещо, какви са кряска? Така. Ще понеса малко демидж. Ела да дам каска, късиш. Добре, къде падна? Ами, я знам, Мария. Ти. Те хора, нещо се умълчахме. И това не е добре. Присложа музика. Някой да такова. Хора, там където мълчим, ще има място по музика. Защото просто да не... М? Но той мълчим и... Ама ще видим какво ще направим. Така. Повече това няма го деламе. Те. И Джейкинг тук е сложил торч, естествено. Ти къде си? Ало. Явно го няма. А в къде гледам? Да. Така хора. Добре. Тук му се чуих къде изчезна, ама... И сега момент хора да ви напомня да се абонирате за YouTube канала Тима и за нашите YouTube канали, които са отделни. Аз може да качвам в този канал и съм си дал YouTube канала на един мой приятел, той там ще качва клипове. Вместо мен, защото аз съм взет да качвам в този канал. И така се... Добре. И така се получи, му дах канала да снима. Може да се абонирате. Да направя някакъв глупост. Да направя някакъв глупост. Аз съм казал, ако направя глупост, да такова. Да повече да не снима в канала. Така, ще ми трябва врата. Имаме. Дай ми. Точно една ми трябва. Знам, че сте много чудо. Къде? Не го губи цялото. Че сте много добра, преси новата. Вата. Имам 4 врати. Така. Така. Опа. Той ще те беше направо. Ладно. Тук малко... Те само панталонки си, нали? Те само панталонки си, нали? Да. О. Ела. Чакай. Не, вътре си. Опаша! Какво ще е тук? Сега ще видиш. Отвънка трябва да се разчиства дърта. Да, знам. Аз се дава се опитвам да щипа камък. Ами двойна защита. Айде не ги дай. Къде са? Ами за тебе ти ги дай. Имаме двойна защита.
Имах две въртеняшки да ги сложа. Ще го печеш още айрон. Да, аз не знам. Аз имам 3 дървени кирки, 4. Не дървени, ами камени кирки, обаче едната ще кирки. Така. И само 3. Това И аз пика. Което и прежале. 3. Да. И аз имах още две в мен. Чакай сега. Чакай да бъде симетрично. Аз тук отпред ще разчиствам. Аз сега ще го правя симетрично. Окей. Готово. Напред може да направим нещо като парче, нещо малко отпред. Така. Това дърво. Не разбира. Майната му на дървото. Те. Аз ще направя наравно пата и ще идвам да малам за гърба. Даже и две ще направя. Аз ще чуя само тогава какво да правя под къщата. Аз ще убирам какво ще ви трябва да правя. Добре. Аре, ако искаш да върши тук, Веся. после справка се качва бавно. Да знам. Много бавно. Да, хора, това ще готов клип. Надявам да ви харесва. Абонирайте се за другите ни канали. И се видим, когато са видим. Аби да видим.